на 9. Крум Дойчинов, Марко Павлович. Немanja Илич, срещу него Стоян Петков. Илич веднага се възползва от предимството си, защото той е 27. Стоян Петков е 198. Отбелязва 10-та си точка капитана на Ямбол. 30 на 15. Много хубав пас на Крум Дойчинов. Илич пресече в освободеното пространство. Откри се коридор, пресече. 30 на 17. Стоян Петков. Пак Стоян Петков. Зоновата защита на ЦСКА ни затрудни. Живко Стоянович не се умя там да стреля. Подложи се на блокадата на Байрън Сандърс. И Сандърс в атака не успя. Какво видяха? Ялов период в матча. Зациклиха двата отбора. Не са вкарали повече от 2 минути и кош. Ще стреля Илич. И го прави добре. Точки. Ами така трябва да се прави. Трябва да се бие противника, за да ти има и уважението. Ето го сега. Когато се забавляват играчите. Ами те започнаха с настроение този матч. Така и ще го завършат. Хубаво е да си повярват повече преди матча с Рилски Спортист. Аз си мисля, че Рилски Спортист, въпреки феноменалната си игра срещу Варна, са победими тук в зала Диана. Ние при гостуването там, може да се каже, въпреки че паднахме с 15 на точки, не знам точно, ги изпуснахме. Просто бяхме нашите зрители имаха възможност да проспят този матч. Единствено зрителите на Диана Кабел. Зрителите на Диана Кабел. Ние продължаваме да поддържаме традицията и гостуванията на японските баскетболисти да се излъчват в програмата на Диана Кабел. Така и ще продължим. Чолаков, Сандърс. Остават 10 секунди до края на атаката. Ето го заученото положение. Павел хубаво скочи там. Гредата обърка комбинацията. Публиката в Ямбол показва защо е считана за най-велика. Не беше ли върната тази топка? Върната топка, 100%. В третата четвърт. Единствено за около 3-4 минути ЦСКА имаха инициатива, когато